Казвам се Мария Христова и съм главен изпълнителен директор на Столична общинска агенция за приватизация и инвестиции. Инвест София е по-познато като бранд. Магистър по бизнес и администрация съм, развитие на човешките ресурси от Софийски университет. Имам специализация в Париж 10 Нантер, което е част от Сорбоната, на тема Активите физик адапте или работа за хора с специфични потребности. Имам докторантура за развитие на модела на двойна кариера в България. И преди всъщност да започна работата си тук, като главен изпълнителен директор, работих 14 години като търговски директор в дигитална маркетинг агенция. Успоредно с това съм преподавала статистика и имам специализация като експерт в обучителна организация за педагогически специалисти. Обучение на педагози. По неведоми пътища Божии всъщност попаднах в агенцията, тъй като бях разработила проект за подобряване на връзката образование, администрация и бизнес. Представляваше платформа, която свързваше на едно място завършилите специалисти в различните райони в България, както и тяхната специализация, брой, интереси от една страна. От друга страна представяше възможностите на пазара на труда за хора без никакъв опит или с малко натрупан такъв, стажанти. И от трета, законодателната рамка, която уреждаше възможностите на тези млади хора, на тези хора без опит или на тези хора, които искат да се преквалифицират в друга материя, как би могло най-лесно административно да се случи това. Вярвах, че имаме нужда от такъв тип отворени данни, за да може всичко лесно и бързо и достъпно да е на едно място и просто потърсих финансиране от общината, защото все пак това е обществено значима тема. Не ми дадоха такова финансиране, но се оказа, че такъв тип платформа е заложена в програмата на агенцията, която в момента представлявам и е всъщност един от основните ѝ приоритети, а именно подобряване на диалога, на връзката, на комуникацията между тези три страни – бизнес, образование, администрация. Така и стана. Поканиха ме да започна да взема тази длъжност. Минах през съответните интервюта, през всички политически сили, тъй като това е аполитична агенция и бях одобрена. Първо на надзорен съвет, след това на Столичен общински съвет. Близо 4 години съм вече в агенцията и работата е както предизвикателна, така и изключително интересна. Всъщност ние се грижим за подобряване на инвестиционния климат в града ни, за всички възможни аспекти, до които бихме могли да достъпим и да бъдем полезни. Имаме две основни таргет групи. Стартиращите компании, които функционират, работят тук на територията на Столична община и големите международни инвеститори, които имат желание да открият своя офис тук или да надградат вече съществуващия им проект. Ние им помагаме с бази данни, с възможност за въвличане в партньорската мрежа, запознаване с екосистемата на местно ниво, с виртуални и реални турове, т.е. представяме им възможностите за офис площи, така наречените стимули, които представя страната ни, клас А, клас Б, клас В, сертификат, който се дава за приоритетни инвеститори. Организираме събития за тях и правим всичко, от което се нуждаят. Всички наши услуги са изцяло безплатни, те са подкрепени от бюджет от общината. Бързи, гъвкави, динамични сме и сме различното лице на администрацията. Обслужваме ги през всички видове канали, в които са удобни, ги приемаме за официално запитване през Facebook, LinkedIn, по телефон и както им е удобно за тях. И до ден-два се стараем да разрешим казуса, който имат. Интересно е да споделя, че разработихме една нова инициатива, може би вече трета година, нарекохме София ИС или София Investment Support, която всъщност представлява най-голямото публично-частно партньорство до момента, при което не се разменят средства, а е про-боно, безплатни услуги за бизнеса, за стартиращите компании, за административните и за общински структури. Целта е на едно място да се съберат изчерпателно различни партньори, които предоставят цялостно обслужване и покриват всички потребности, както на стартиращите компании, така и на големите инвеститори.
през real estate, HR услуги, маркетинг консултации, бизнес и анализи и прочие, както и от наша страна бързо административно обслужване, за да може, попадайки веднъж при нас, да не търси други партньори, а да има изчерпателно всичко, което му е необходимо, за да може да реализира инвестиционното си намерение. В тази инициатива сме вече около 30 компании, организации. До момента сме само ние като общинска структура, останалите са бизнес организации. Искаме да разширим фунията и да поканим още бизнес организации, защото ние не искаме да има ексклузивно представителство на една или друга компания. Поканени и добре дошли са както международни утвърдени организации, така и български успешни компании да се включат в нея. Big Four компаниите също са в самата инициатива. Целта е да има максимално изчерпателно и представително присъствие на такъв тип дейност, както и бихме искали да привлечем и административни структури, и други общински структури, и структури от националната власт, за да може да сме по-изчерпателни в предлаганото от нас. Така че апелът ми е заинтересувани страни от самата инициатива да се свържат с нас и да се включат.